Здравейте хора, аз съм Аксел Криминал, с мен е XVivoX. Днес ще нямаме на оцеляване в този епизод. Да започваме. Нека. Сега не съм много прав, обаче аз съм Аксел Криминал. Да, аз съм XVivoX. Така, аз ще събирам дърво. Първоначално къде да оцелем? Нека се направим някаква малка кощурка. Барак. Барака. Отивам с 6 барак. Добро. Нямаме барак. Ще набереш ли малко? После ще върна услугата. Чай да ги закръгля поне дърве. Става 3. Няма. Махти. Муцка, кравички. Муцка, кравички. Муцка, кравички. Муцка, кравички. Да, няма. После, ако не се намерим, ще се телепорт. Добре. Ти ще трябва да ме приемеш. Охо, бе, аз не ги виждам. Ото ги. Ще имаме за едно лего. Пържоли не. Само кажи къде си, аз ще намеря. Започвам от цепа. Ами, как ти обясня отгора? По-добре, ако я разбирам. Ами, где я знам? Тук има някакъв остров. Аз намерих овце, не знаеш. Колко вълна имаш? 4. Колко? 4. Аз едно. 9, 5. О, тук е. Вече имам две. От среща има още 2, 3 бия. 4. Да правим барака, че се стъмнява да гледам. Ела тук на остричето. Ого, нещо някакво се върне и ми даде две такива. Багара. А? Багава работа. Ага. Ще имаме за 2 ела, вече имаме за 2. Хубаво. Предлагам да дойдеш към мен, да почвам барака. Добре. Ай, сега ти. Ти трябва да се телепортнеш на страни. Добре. Това напиша. Ще напиша долу. Чак. Убил овце с соля. Такова е. На точка да правя? Кое? Точка да правя? Точка. Да. Не. Готово. Точка. Приеми го. Мерси. А що вътрешна бараката? Външна ли искаш? Добре, вътрешно. Добре, е тук отгоре. Ще разчистим малко. Не, аз мисля много голема. Ай долу, искаш ли? Хубаво е. Аз вече ще тръгвам да копам. Все е малко и
За котца. Има свежест къща. Добре. Ама. Не става много равно. Моля? Не става много равно. Що? Така си говори. Колко ще ни е клипа? Първоначално викам 15. Аз така. Следващите ще са повече. Все пак първи клип не. Опа, извинявам, Да се извинявам. постараем повече за следващите. Да се постараем. Мисля, че сме доста тъмно. Аз сега ще обработя дървото и ще направя врата, всичко. Крафтинг тейбъл. Уф, стига... Мисля, че аз малко трябва. Аз ще покопа малко за кол. Добре. Хубаво съм много такова, ще направя. Мога да направи факли. Да. Да. При малко нещо се бъбна. Се чу някакъв звук на някаква песен. Ти чу ли нещо? Да. Не. Направих факли. Охо, къде е кола? Намерих си ги. Охо. Готово светих на къща. Това нормално хубаво. Ето ти един подарък и от мене. Мерси. Голям подарък, защото аз. Ти още не си ми дал храна. Нещо ще ми върнеш слугата. Ей си гичка. Връщай ми услугата. Не взема. Негодник. Капане. Ти пак смеча ли бе, бах ти нещастника? Аре дай ми пържули. Тайно копане, знам, че имаш пържул. Нямам бе човек. Като нямам и аз. Уж обеща. Бях прасета, бе. Шо какви прасита? Те грухкат някъде. Гледай го човек. Няма намерите, бе. Шето, нервам. Той крипър сякак ми гръмне поне да умра. Не знам защо ще умирам. Крипърите могат, бе. Да, сега радвам. Той пак пълно... той не си... Охо. Не, моля те, не ги барай. Мутска свинчета. Охо, той е фул, бе. Хубава. Дай ми 6. Не съм потаен вече. Преди бях малко, сега не. Потайно. Копане. Да, сигурно цяло в себе си ще има сигурно колко диаманта и злато. Сигурно. Не познах. Кой имаш? Сега ти казвам. Има, аз знам, че има злато и диаманти, май. Камените, кирки, мирки. Що ти има... Пържолите, вълната, цветята, дърта, дървото, камък. Добре. Ого, аз имам лук. А знаеш, че си потайно купа. Не, защото бих, нали, това. Скелета и ми даде лук. Майко, аз се сетна хора.
Случайно да знаеш къщата никъде. Не. Ще намерим, няма страшно. Ще взема копа ли, нали, ако се градинка по-бързо да се така. О! Къде е къща? Айде. Няма къща. Намери ли я? Търся. Врата трябва да. Точно. Абе. Кой си гледал и ти, чорт? Не видя бата. Напиши ми нещо. Чай. Седнахме. Как? С команда. Е, така съм по... Добре, мамо. После. Защо го завеждаш? Та къща е колко да оцелим. Няколко клипа и... Някъде... Не е нужно да е толкова хубаво. Някъде само с дърва. Не, понякога не те разбирам, честно. Окей. Не трябваше да бял дърво. Не знам, аз само такова имам. Пода ще е бял. Какво? Занимай се с пода. Какъв пода? Аз ходя да се ходя вече. Ще търся някаква пещеричка си намеря айран. Остана пак. Няма? Нищо. Имаш айрана? Не. Още не съм по-дълго. Знам, че се потая. Аз оставих между другото лък в това честа. Пускаш го зумите, да не трябва. Да, е бялото дърво да пълно. Човек съм далеч, пък и има много овце, искам да ги убия. По-да го правя пак. Не, по-да откава останется. Добре. Чакай, по-да искаш да го направим отволно? Не. Що? Аз имам 6 волна. 27. Нека се оставим, няма смисъл. Но той иначе закон, ако някой легалца, дето с 3 волна. Но офицера. Имам 12 волна. Що? Моя? 8 има. Добре. Готово е, по-да е готово. Нашата селска барака. Не завърши. Бараката ни. Ти сейфа ли хора? Не.
за проект. Като цяло това беше на сега. Ако ви харесва какво, моля, абонирайте се. Харесайте и коментирате. Искате да правим някаква друга поредица или вие да измисляте какво да снимаме, моля ви се, напишете. Пишете в коментар. И това е нашата къща. За по-нататък ще правим обзавеждане. Ще направим по-голяма, луксозна. Луксозна и ще се разбира. И до нови срещи. Това беше от нас. До нови срещи.